Време е за мода, която познавачите наричат най-мигновения език. А вие, надявам се, знаете, че начинът по който се обличате е начинът по който се представяте пред света. Как се представиха родните знаменитости през годината и кои са хората, които ще се борят за приза модна икона 2018, ще разберем от професор Любомир Стойков. А от Живко Страдарски, който току-що видяхте как влиза в нашото студио, ще научим как се създават рокли, но не от куприна или от дантела, а от месинки и стомана. Добро утро, господа. Добро утро. Да започнем с програмата тази година. Миналата, Ники Илиев, Иляна Раева, има ли фаворити, които са се очертали за тази? Сега, тази година, и то буквално след няколко дни на 12 декември, ще се проведе 10-то юбилейно издание на годишните награди за най-стилни и успешни българи, БГ Модна икона. Припомням, кои са номинираните. Това са Александра Сърчаджиева, Десислава Стоянова, Жаклин Вагенштайн, Ивет Лалова, Кристина Патрашкова, Майя Манолова, Михаела Филева, Саня Борисова, Славена Вътова и Яна Маринова от дамите. Сериозна конкуренция, да. И то в най-различни сфери. Да, а за най-стилни и елегантни български мъже са номинирани Виктор Николай, Владимир Ампов Графа, Димитър Бербатов, Добромир Киряков, Константин Трендафилов, Любо Киров, Любомир Ковачев, Орлин Павлов, Теодосий Спасов и Юлиан Вергов. Ще стане ясно на 12 декември, кои са най-стилните и успешни българи, но искам още сега да подчертая, че доминират основно представители на артистичните среди, медиите, има представител на политиката, спорта и културата, което означава, че общо взето това са и лидерите на мнение в нашето общество, защото тази награда не е само за добре наконтени хора, а за хора, които имат и визуална култура, и професионална безупречна репутация, и разбира се, завидни качества, като морал и като добър имидж в обществото. Освен, че ще отличите най-добрите, ще има, разбира се, и спектакъл с ревю на млади дизайнери, които вие много насърчавате, да включим в наши разговори господин Страдарски, който се завръща в България. Той от дълги години твори във Франция и прави неговите метални рокли. Добро утро, господин Страдарски. Какво ще покажете вие на зрителите? Това е една от роклите, която виждаме вляво от вас. Това е една от роклите, да. Аз не бях много подготвен, защото поканата от професор Любомир Стойков дойде в последния момент. Правя тук, имам ателие в България, както и в Франция. Добре, че се случи така, да има и работи в България, които мога да покажа. Това е една пресечна точка, може би, на изкуството, на скулптурата и на модата, защото вие от години показвате афинитет към женската рокля, към дрехата, след като минахте, разбира се, преди това, доколкото знам, и дървета. Имали сте така и по-флорални мотиви и елементи във вашето изкуство? Да, роклята е на 10 години. Тази година прави 10 години. И вие, първата рокля, като модната икона. Роклята е основната тема, върху която работя. Дори да ми се наложи при някоя поръчка тема, аз я пречупвам през роклята. Добре, да има част от вашите рокли. Примерно знам във френски градове, че ги има като така експозиции, т.е. хората могат да ги видят в паркове. Влагате ли нещо? Какво е посланието, което една такава рокля може да предизвика не само в жените, и въобще минувачите? Това, което професорът току-що каза, аз търся грацията в женското тяло, което не жената не присъства, тя се усеща благодарение движението на диплите, на роклята, която вятъра създава, опирайки в тялото на жената. Професор Стойков, ако трябва да анализирате всъщност моделите, които да. Господин Страдарски претворява в скулптури. Живко Страдарски е необикновен ваятел, защото той не само се умява майсторски да превъплати своята представа за стил, за елегантност, за страст, за съблазън, което е много важно за една жена, в случая за нейната рокля. Но тук ще се послужа с един каламбур, игра на думи. Неговото изкуство може да се окачестви като от сутюр.
по аналогия с от кутюр. От кутюр е висша мода, а от сутюр е висша заварка. Тоест, толкова изкусно той създава своите произведения, че наистина можем да говорим за едни необикновени прототипи на стил, на елегантност, грация, както и произведения, които могат да послужат за вдъхновение на самите дизайнери. Аз смятам, че неговото майсторство наистина напомня на висшия пилотаж в скулптурата, защото едно от най-трудните неща е да се улови движението. И в случая не става дума за движение просто на някаква дреха, а за самата жена. А жената, знаем, се познава по походката, по погледа, по начина на сядане, под нейните движения. Между впрочем, това, което и аз благодаря на господин Седларски, е много важно да се отбележи и вероятно и вашите зрители първи ще научат. Това е на практика неговата премиера. Той за първи път в България прави ревю на тези метални рокли. Имал е досега две ревюта в Франция. Едното даже с ученик на прочутия дизайнер Жан-Пол Готие, другото в катедрала на фона на орган. Но ако ми позволите да кажа няколко думи още за програмата, после пак ще се говорим за скулптура. Аз съм много щастлив, че този път международното участие, освен от Франция, се разшири и дизайнери, млади дизайнери, студенти по моден дизайн от Китай, Израел, Сърбия, Македония, това са мои студенти от специалността мода, ще покажат за първи път свои творби. Другото, което е важно, много засилено младежко присъствие на дизайнери, които вече работят. Между впрочем, някои са гостували. Част от тях ги познаваме. Диляна Матева, Ради Лазарова. Значи, може би излишно да ги казвам. Нека да добавя. Елена Златева, Александра Петрова, Мария Делчев, също от Сърбия. Но също така, тук свои работи ще покажат и утвърдени наши модни къщи, като например Христо Чучев, който е носител на Златна игла за булчинска мода, Десизо Мони, Аксел Харди, Никола Кара Дамянов и Десислава Дамянова от модна къща Бандерол. Също така, важно е зрителите да знаят, че най-добрите български дизайнери, тези, които вече са един път или многократно носители на Златна игла, също ще уважат събитието и ще покажат по един свой аутфит. Жана Жекова, Иван Донев, Мариела Гемишева, Вяра Георгиева, Теодора Спасова, Антония Йорданова, Меги Петкова и Николай Божилов. Водеща ще бъде Гери Дончева. Специално работите на Живко Седларски ще бъдат в самия край на ревю спектакъл, непосредствено преди церемонията по награждаване. Господин Седларски, искам на финал на нашия разговор да ви попитам. Има ли шанс, след като за първи път представяте тези рокли в България, те да се превърнат в някакъв вид експозиция на открито, както се е случило и във Франция? Имате ли такива планове? Няма ли да е хубаво тук и от дома да, как да кажа, да позакрепите една рокля, да е вкорените? Кой автор не го иска? Тези скулптури, които ще покажа на ревюто, са, за мен това са макети. Аз ги правя в малък размер, да покажа какво може да се изпълни в голям формат. Има реализирана такава ваша работа? Имам една реализирана и то голяма, в 3 метра ли? Гран Хотел по море, 4 метра. Сирената. Рокля Сирена. Това е, да. Когато говорих преди малко за темите, които ме налагат, искаха темата да спазя темата море. И 2-3 месеца се лутах, за да не повтарям вълните, чайките и платноходките, да намеря роклята, която да е свързана. И намерих рокля, която се казва Рокля Сирена, така че изпълних желанието на поръчител. Господа, благодаря ви. С информация полезна за цялата тази програма. Нека да призовем всички хора да бъдат и по-смели, да се обличат в цветове, защото навън времето е много сиво, така че могат да контрастират. А и живота е прекалено кратък, за да се обличаме скучно.